На 1 юни се постави стартът на сезона за 2013 година със събор на американските автомобили, които бяха изложени на гребната база в град Пловдив. Някои от по-атрактивните автомобили, включили се в тамошното мероприятие, можете да видите в следващия материал. Всички фенове и собственици на американските автомобили ще запомнят датата 1 юни като техен личен празник. Датата е обвързана с най-големия събор на американски автомобили в България. Част от атрактивните возила, повеждащи парада, се събраха на паркинга пред хотел Кемпински Зографски в град София. Оттам всички заедно в колона се отправят към гребната база в Пловдив. По пътя до там към колоната се присъединиха и други коли от различни краища на страната. След пристигането им до крайната цел, всички запалянковци имаха възможността да се полюбуват на уникалните американски изпълнения, да си направят снимки и да получат малко повече информация за тях. Преди да се полюбуваме и ние на изложението, нека научим малко повече за него от чисто организационна гледна точка. Идеята беше да съберем всички собственици на американски коли, за да можем всеки да покаже какво е направил през годината. Общо взето, това е идеята на събитието. Кажете ни колко автомобила присъстват днес? По мое наблюдение са между 60-70 автомобила. Трудно ли се организира подобно мероприятие? Не е много трудно. С помощта на община Пловдив уредих всичко за много кратки срокове. Нямах никъде никакви проблеми. Навсякъде бяха много отзивчиви хората в общината. За коя година се провежда това мероприятие? Това е 5-та сбирка за откриване на сезона. Най-голяма атракция сред изложените автомобили определено бе Hot Rod возилото Ford T, собственост на Митко Тучин, председател на клуба на собствениците и феновете на американските автомобили и съорганизатор на днешното мероприятие. Намираме се в твоята нова кола. Разкажи ни малко за нея. Нова е много относително казано, предвид, че е почти на 100 години. Нова е за нас и за България. Но иначе 26-та година Ford T, на базата на Ford T, Hot Rod. Това са автомобили с много богата история. Може ли да ни разкажеш? Значи Hot Rod идеологията идва от 40-те, от 30-те, когато смъглерите, как се казваше на български, на алкохол в сухия режим в щатите, започват да разглабят автомобили, да ги правят по-леки, за да бият от полицията с тях. Впоследствие 60-те вече става по-красиво и така традиционно коли, които са наистина с много мощни двигатели, много улекотени и много с минимално купе и с минимално комфорт в тях, с идеята да бъдат свръхбързи и състезателни за времето си. В днешно време са останали чисто като фенски автомобили. На практика не са най-бързите, въпреки че това специално е над 500 конски сили и тежи само 700 кг. Така че е много бързо, но реално не може да се вдигне много висока скорост, тъй като е опасно. И как се кара подобно нещо? С огромно желание. С усмивка. Как? Трудно ли е? Трудно е. Няма серво, няма хидравлика, нищо няма, така че човек разчита изцяло и само на силата си и на смелостта си, тъй като наистина е страшно. Над 100 км си става страшничко вътре. И от този ретро изглеждащ автомобил нека отправим поглед към нещо малко по-модерно. Нека да кажем малко повече обаче и за клуба на американските автомобили, тъй като видяхме много коли, но никой не ни разказа за клуба. Кога е създаден той? 2008 година за първ път се събраха. Ние тогава още не бяхме членове. Ние се присъединихме към края на 2008 година и тогава направих една такава пробна сбирка, която много се харесва от хората. Принципно и нататък направихме такава традиция да се събираме 2 пъти на годината, която имаше голяма подкрепа от много хора, не само от София, после от Враца, от Пловдив, откъде още? Цяла България, да. Как се зароди тази страст у вас към американските коли? Вървяхме веднъж един ден по уличката, видяхме колата, много влюбихме се в тази кола и решихме да я купиме. Тя се продаваше и след като я купихме, така стана, че посрещнах на пътя един човек с друга американска кола и той ми посъветва да се регистрирам във форума и от тогава сме в клуба, както стана част и от живота ни. Подробен репортаж от провелото се в град Пловдив събитие събор на американските автомобили очаквайте скоро в програмата на Hobby TV. През изминалият уикенд на писта Дракон